не е съизмерим отбора на Кипър с този на Италия. Точно, естествено, няма много време до първия мач срещу Италия. Естествено, огромен отбор. Надявам се така да играме добре. В защита това е най-важното и вече да видим какво ще стане. Има много малко време. Пожелавам на всички футболисти и на себе си, естествено, да бъдем живи и здрави през тези 2 седмици. Всички първенства започват тук до няколко дена, вече няколко започнаха, така че мисля, така, надявам се и пожелавам на всички да бъдат в оптимална форма за този мач. Слаб дразнител ли беше за вас Кипър? Трагичен, общо взето. За мен само ритаха, псуваха, абсолютни чубани. Общо взето. Така че... Това, че имаше малко публика, притесни ли ви и надяваше се да имате подкрепа във важните мачове? Естествено, че все пак в момента е края на август месец, всички хора са на море, почиват. Кипър не е някой отбор, който така да е привлекателен за феновете. Благодаря на тези фена, които дойдоха ни по първи път и така се уверявам, че с следващите 2 мача, надявам се естествено срещу Италия, ще напълним стадиона, защото все пак идват италианците. Оставаш ли в Твенте още малко има до края на трансферния прозорец? Аз казах неотдавна в едно мое интервю, че дори да остана няма да се разочаровам. Твенте е един добър клуб в Европа и имах възможност и аз към следващата ми крачка да бъда наистина добра и правилната. Аз бърза работа нямам, направих 24 години, така че кариерата първа започва пред мен. Каза, идват италианците и трибуните ще се пълни, а кога ще бъдат пълни заради нашия отбор? Това вече вие виждате с какви футболисти разполагаме, виждате българското първенство, виждате нашите топ отбори какво направиха в Европа. Аз не мога да съда никой. Пожелавам на всички отбори, футболисти и въобще на българското първенство да се оправя. В смисъл, аз не мога да критикувам никой, но вие най-добре виждате, вие сте тук постоянно, виждате за какво става въпрос. В смисъл. Не искам да съда никой, но сме много далеч от истината. Това, което видяме европейското италиански тим, има ли шансове да спечелим нещо срещу тях? Да се надяваме, ни освен да се надяваме, друго не мога да направим. Излизаме като 11-11 души, естествено, че имат голямо качество на футболисти. Надявам се да играем добре, пак казвам добре в защита и вече да видим напред какво мога да направим.